Поради извършване на неотложни ремонтни дейности на съоръженията за доставка на електроенергия, днес до 16.30 часа са възможни смущения на електрозахранването в района на град Шумен по улиците Средна гора и Страхилово и Вода. Смущения ще има и в градовете Смядово и Нови пазар. Те ще са в рамките на 30 минути. До 17 часа поради извършване на обслужване на съоръженията ще бъде прекъснато електрозахранването в района на село Лятно и част от село Синивир. Смущения ще има и в районите на село Такач, Изгрев, както и в градовете Венец и Каолиново.